Днес ще направим възстановка на един от нашите национални празници – Трифон за Ризан, първият след новогодишните празници. Във всяка митология, всяка страна си избира бог на лозята. В Гърция е Дионисий, в Италия е бог Баксус, а в България Трифон за Ризан. Той се празнува на 14 февруари, тогава се празнува и Свети Валентин, но ние ще говорим за Трифон за Ризан. Трифон за Ризан е патрон на всички лозари. На този ден всички лозари се отправят към лозята да зарежат лозето си. Като отидат на лозето, избират по-големи чукани, където са по-плодородни били, изрязват чуканите и от пръчките правят венци, както аз съм си сложил. След като направят венците, отправят се към обща трапеза, където всички се събират лозари и там си правят една обща маса. Преди да направят общата маса, избират си цар на лозята. Този цар на лозята е като тамада и те го слушат всичко, каквото каже той. Те са длъжни да го превозят с двуколка или, ако няма двуколка, на ръце в селото и минават през селото и всеки стопанин, пред който минат, изважда бакър с вино, черпи цялата група, който остане в бакъра, го сипат върху царя на лозята за берекет. И така Трифон за Ризан, единствено сестра му го е виждала, че си пиева и е казала: и Трифоне, внимавай като режеш да не си отрежеш носа. Трифоне, внимавай да не се напиеш, че ще си отрежеш носа. Абе, глупава жено, лозите се режат така, а не така. Видя ли стои твоето движение какво направи? Видя ли? Отряза си носа. Затова се нарича Трифон за Ризан. Сега ще покажа как се реже. Реже се винаги лозото на две пъпки, долната е мъртва, а горната е плодна. Да знаете, който не е рязал. А сега ще полеем лозата за берекет. Червено вино. И здравец има на това лозето да бъде здраво, да няма болести по него. Сега я тук да полеем за берекет, на всеки по една хапка да дадем. Така, по-малко. Ядайте. Плюс година, бъчва до година, 100 бъчви да бъдат. Трифоне! Колко гроздови, колко звезди по небето, толкова грозде по лозето. Мома вино продава вечер по месечина, сутрин по падината. Овчар мина не му пина най-греда момата, тънка ли е снагата, тънка ли е снагата, бяло ли е лицето, роза ли е косата. Мари, моме хубава, давай вино, не мери, пари давам, не броя. Secret